хора, днеска ще играем на една игра в Roblox. И нямам търпение да ви покажа какво ще правим в нея. Ето така съм се преоблякла в нея. Опитвам се да си махна едно нещо. Готово, хора, махна. Сега да видим колко е часа. Малеле Боже мило. Добре, аз ще стана в 2, не знам защо. Ще се отворя малко да са... не, ще затворя. И да. Ще се преоблика, защото тук що станах. Да. И така, да видим, като съм станал, какво мога да се облека. Знаете ли кое ще трябва да се обличам? Сега ако да си облека. И ти? Харесва ми. Вижте колко съм красива. Тук имам едно изиче. Ето го. Имам и едно Hello Kitty, защото обичам Hello Kitty и обичам котки. Знам, че повечето от вас обичат кучета, но както се знае, всеки си има различен вкус. И да, така да видим нещо да се сготвя за закуска. Да, знам, понякога прескачам така. Може да ви се струва странно, но нищо. Корасаньо. Не искам супа, бе! Не, корасан искам да се готвя, не супа. Айде бе, човеко, бе, айде бе. Кук, бе, кук. Корасан се готвя. Да видим някакъв нещо ми изпрати. Какво ми изпрати? На снимки ли нещо ми изпратил? Да, бе, знам, бе, тръгвам си. Мама, чунчи. Ето ми изпрати нещо. Така. Аз тук се чудя каква да съм, да работя нещо ли, ученичка ли да съм. Ще бъда най-известната ученичка в училище и ще бъда 12 клас, за да имам кола. Така. Както виждате, започва да става малко светло. Така. Влака тук що мина. Каква кола да се взема? Ако ви се струва, че карам малко странно, да, така е, защото съм още малка. За тези, които не знаят, аз съм Марая и съм на 8. И да. Снимах видео за YouTube. Хора, търпейте.
Имаше малка паузичка. Така. Къде е училището? Не знам къде е училището. Училището. Къде е училището? Ще карам там, ако изобщо някога го намеря. Не, ще са такова. Чакайте, аз съм наблизко до училището. Защо? Не разбирам какво. Добре. Така, хора. Отивам към училището, защото ще гледам локацията. Да, взимам правилния път. Ето го училището. Йей! Отворя вратата на училището и ще отида в класната стая. Така. Чакайте да се запазя шкафче. Плюс. Добре. Имаме компютърно моделиране. Така, ако сте чули едно бум, това е от таблета ми, понеже играя от него. Нямаме йога. Не сме в стаята за събития. Добре, къде може да бъдем? Просто да приемем, че има междучасие и се разхождам. Ето и кухнята на лиличките. Тоест това даде. Не бе, това е столовата. Той бяха баните. Сега ще ходим оттам малко да хапнем в столовата. Знаете ли колко е вкусно? Така. Може да играем на друга игра. Никой от моите приятели не играе.
Ето тук не изписва долу името на града, защото не играе. Така. Брукейвън. Ще играем на Брукейвън. Да, изчакваме да ми зареди. Да. Не знам, не трябва първо. След това сега ще му се намеря. Добре, като ти се обадиш. Така, хора, започнахме игра. Ето ме и мене. И чао, хора!